Кажи, какво правиш, бе? Аз нарочно правя. А, нарочно правиш, ти ли? Да. Гайно. Аре, говори, бе, за ко мълчиш? Чопля. Еми, спри да чоплиш малко, говори с мене сега. Ко правиш? Нищо, слушам така чоплиш семки, ти какво правиш? Слушам как за... Нищо, слушам... Еми, тъй ще е то. Как е? Кой как е? Кой? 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 Типа кой? Сега ще снимам Веско, чакай. Де? Звука ми снимай, ама. Какво? Снимай ми звука. Аре, покажи се, бе. Няма. Покажи се. Стига толкова с камера. Веселине ще затворя. Майка ми ще се съблича. Веселине. Айде, бе. Няма. Ще се разсърдя. Де не си пускам камерата. Да, айде пусня. Аре, не снимам. няма да ме снимаш. Няма да те снимам. Добре. Ако ме снимаш, да ти умре коня. Добре. И какво правиш, викаш? Чоп. Нещо ново? Чача се. Добре. Честитих на Теди.